абсолютно всичките риба в реката са изтровени. Здравейте, твичери! Днес ще си говорим за една много сериозна тема, именно замърсяването на водоемите в България, или по-точно България, и как абсолютно всички реки и язовири всъщност са се превърнали в кофи за буклук, докато другите държави ги правят за атракция и привличат туристи от цял свят. Ние си изхвърляме битовите отпадъци, токсични отпадъци и какви ли още не други отпадъци в реките и във водоемите. Именно това натрупване на отпадъци убива екосистемата в тези язовири. Скорошният пример е с язовир Лобош. Буквално в язовира всичко умря. Убиха язовира. Тотал щета. Бели риби, костури, абсолютно всичко измря. Сега малко да направим хронология на събитията за този язовир и какво причини това. Наистина това е брутална екокатастрофа. Хора, такава екокатастрофа и такова измиране на риба не е имало досега в България. И пак се опитват случая да мине метър, както стана и в Ямбол с реката. Сега ще минем подробно през всичката тази информация. Останете с мен. Само ще ви помоля, като изгледате този клип или още сега, да го споделите, за да стигне това до повече хора. Някои от вас ще кажат какво ще помогне това, ако се сподели. Да, ще помогне много, защото от едно видео, което споделиха за преграждането на Въча, от напоителни системи незаконно са преградили Въча, от няколко споделяна, може би около 20, е изпратена проверка там на място да се провери. Това е съвсем скорошен случай от преди седмица. Сега малко да се пуснем в хронологията на събитията и какво точно се случи, че да измре абсолютно всичката риба в язовира и буквално язовира да бъде изтровен. Първо се забеляза масов мор на рибите точно след язовира в река Струма. Бяха подадени редица сигнали. Реката излизаше буквално пяна. Има на снимки, които буквално излиза пяна от самата река, което е абсурдно. Ето какво се случва в реката. Може да се видят снимки. Това е положението на Струма под язовира в село Жабляно. Ето, всичките риби са умрели. Тук на следващата публикация пак какво се случва в река Струма, всичката риба е изтровена. Това е след Веца язовир Пчелин. Абсолютно всичките риба в реката са изтровени точно след Веца. Точно след Веца реката би трябвало да е най-богата на кислород, защото водата пада отгоре и обогатява реката с кислород. Защо ви го казвам, това ще разберете малко по-късно, като тръгнем по-нагоре по хронологията, по събитията. Виждат се умрели риби навсякъде. Спешно са последвали доста сигнали, подадени за това нещо, че рибата измира в реката и съответно, че това е някакво замърсяване. Незнайно откъде идва и че от каналите мирише лошо, които се вливат, и водата е в цвета на дъгата. Димитър Куменов пише в статия: нарочното бездействие на държавата ще предизвика друга катастрофа с язовир Пчелина. Мисъл, човека предупреждава какво се случва. Тук виждате кадри на реката, която е в някакъв манганов-уранов цвят. И след това редица други снимки и клипове на такива канали, които са трайно замърсени и си личи, че се влива някаква жестока утайка. Продължаваме нагоре. Какво се случва? След като умират рибите на реката, това се отразява и на язовира малко по-късно. Рибата почва да умира и по язовира. И въпрос след дни, просто целият бряг, абсолютно целият бряг, хора, е пълен с бели риби. Бели риби, зарибяващи именно от тази организация, която пази този язовир от може би няколко години насам. Лишават семействата от присъствието си, децата си, за да защитават този язовир, зарибяват го и го пазят. Той наистина се беше превърнал в едно прекрасно място за отдих, както и за туризъм. От срещните хотели бяха пълни изобщо, имаше много рибари, които можеха да отидат там да си починат и да хванат някоя друга риба, защото денонощно се пазеше от набезите на бракониерите и този язовир просто живна тук в последните няколко години. Хващаха се много добри количества костур, хващаха се трофейни риби от брега, такива риби, които всеки рибар си мечтае да хване, по 4-5 кг риби, говореше се и за 10 кг бели риби, и сега всичко е умряло. Стотици умрели риби и вече дни по-късно екокатастрофата е вече факт. Сега ще ви пусна един клип. Всъщност човека, който представлява ЦРОО, и неговото мнение по темата, което всъщност е доста важно. Здравейте! Казвам се Марио Антонов и съм организатор на Централно рибно опазваща организация Комоперник, който отговаря за язовир Лобош. Мнозин от вас знаят за нашата дейност, други не знаят. Ние сме едни доброволци, които в продължение на 3 години охранявахме
пазихме и почиствахме язовира с цялото си сърце и душа. Бяхме загърбили семействата си, имахме много мечти, свързани с язовира. Имахме огромното желание наистина да го превърнем в един рай. И до онзи ден язовира беше такъв. Идеята беше всяка следваща година да надграждаме и това местенце да го превърнем за риболовците едно място за отдих, място, на което могат да прекарат със семействата си, с децата си и да върнем усмивките на хората. Но днес е третия поред ден, в който язовира постепенно умира. Той всъщност не умира. Той беше убит. Убит от държавата, от държавните институции, които нехаят, държавните институции, които са корумпирани, и резултата е тонове измряла риба и убити мечти. Убити мечти на 23 момчета, които положиха наистина къртовски труд. Не знам аз като организатор на тази група, просто един организатор, как да ги погледна тези момчета в очите и да им кажа: момчета, идва утрешния ден и продължаваме напред. Как да го направя? Отговорът от съответните институции и длъжностните лица е следният, че язовира заради цъфтеж, хора, заради цъфтеж на водораслите, рибата е умряла. Другият аргумент е, че незаконното презарибяване на язовира е довело до измирането на рибата, защото кислорода е свършил и водата е 30 градуса заради лятото или заради жегата рибите са умряли. Тук малко логика. Цъфтене на водораслите. Първо, не знам кой го беше казал това, но в язовира, ако се огледате, растителност почти липсва. Този язовир е огромен, няма как тези малкото водорасли, които има, да причинят такъв цъфтеж, че да уморят рибата. На Панчарево половината язовир, даже две трети от язовира е във водорасли и няма такъв цъфтеж на водораслите и не са умрели рибите. Другият довод е още по-смешен — с презарибяването. Не знам дали са предупредили, че ще зарибяват, то по принцип, но това е работа, нали, на държавата, тези билети, които плащаме да се зарибява, но хората са поели инициатива те да пазят и те да зарибяват. Тоест, иззели са един вид функциите на държавата. Доброволци са, правят го без пари, подпомогнати от други приятели рибари, съмишленици. Ево е за което. Значи, от презарибен язовир виждали сте рибарници, които не се обогатяват допълнително с кислород, как ври от риба, рибите се прескачат и те не умират лятото. Представете си колко трябва да е презарибен един язовир, за да измре рибата от липса на кислород в него. Първото, което е, рибата почва да хваща една болест, налечена червенка. Когато е прекалено нагъсто и има липса на кислород, се получава тази болест червенка. Това означава, че рибата е много нагъсто. Тези риби никой не е хващал с червенка в язовир Лобош, и бели риби и костури. Така че това твърдение е абсолютно невярно и дори смешно, защото този язовир те първа почнаха да се дават някакви наченки на улов на риби, а е далеч от презарибяване. Може би трябва да има 10 000 пъти по толкова риба, за да умрат от презарибяване, което няма как да се случи. И третото е жегата. Хора, това е огромен язовир. Първо, водата не е 30 градуса. Това хората го измериха с сонара. Водата е 24 градуса. Но дори да е 30 градуса, в Южен парк, например, в е толкова вода, живеят каракуди и костури и водата наистина става 30 градуса през лятото и те не умират. Как в Южен парк, който дълбочините са от 20 см до 1 метър, рибата не умира, а в Лобош, където има такива дълбочини и толкова голям язовир, рибите умират от жегата? Не знам. Някой от вас ще си кажат: ти пък да не си учил, да не си ихтиолог. Не съм ихтиолог, просто разсъждавам. Те хората са много учени, много разбиращи, затова са на тия позиции. Кой си ти да го казваш? Никой не съм. Затова ето една статия от един учен, който се опитва да намери някакво обяснение какво се случва. Ето обяснението на доктор Тихомир Стефанов.
залпово замърсяване е причината за мъртвата риба на пчелина. Залпово замърсяване, което е продължило дълъг период от време, може би цяло лято, е причината за мъртвата риба на язовир пчелина. И до края се стигна до един момент, в който екосистемата директно колабира. Той с негови колеги неотдавна е инициирал научна разработка на влиянието на язовир пчелина върху екосистемата в река Струма. Така и не разбрах обаче какъв е източника на замърсяването, който очевидно е вкарал цялата тази органика в самия язовир. Със сигурност е имало някакво замърсяване, което е действало през лятото. Вероятно е индустриално, от Перник, което аз не знам точно от какъв характер е, каза доктор Стефанов. Това, което той казва, е, че температурата не е по-висока от предишни години и предишните лета не са умирали и рибите. Съответно няма логика и това лято да умрат, защото температурата е еднаква с другите години по това време на годината. След като е видял тези снимки, които са с пяна на реката, това няма как да се получи от липса на кислород. Жестока пяна просто. Наистина жестока пяна, която е цялата по реката с неясен произход. Също така не приема твърдението на басейнова дирекция за презарибяването, което също е доста абсурдно. Иначе в противен случай казва той, че всичко трябва да е в бульон от риба. А тая пяна не се получава от презарибяване. Общо взето, това, което казва, е, че задължително трябва да се открие източника на замърсяване. Ето една пократителна снимка. Това, което се получава в момента, умрялата риба се разгражда и допълнително дозамърсява, т.е. тя като се разгражда, тя се разгражда с кислород, дозамърсява. Това се случва и с аквариумите по принцип, като умрат 3-4 рибки, ако не ги махнете, умират и другите, защото те се разграждат и смукват кислорода и правят водата още по-токсична. Ако беше случайност и ако беше единствения такъв случай, окей, обаче не, може би месец преди това, край Ямбол се случи пак някакво бедствие, за което пак не знам кой е виновен, някакво неразбирателство. Спрели се изцяло водата и всякакви риби умират. Змьорки, които са зарибявани, те са изчезваш вид в България в червената книга. Всичко е измряло. Единствените глобени за момента са 6-7 човека, които са си вадили риба с ръце от реката. И единствените глобени са те. Рибата така или иначе е щяла да умре. Това, че те са ловели с ръце, било забранено и това били единствените глобени хора за това недоразумение. Другия клип, който ми пратиха, е незаконно преграждане на Въча към Усина, т.е. преградили са реката и отбиват го в канал. Не знам кой е виновен за това, в клипа споменават напоителни системи, след което отдолу съответно не остава почти никаква вода и пак резултата е същия, рибата умира. И от тук надолу Въча е малка и няма вода и рибата умира. Ето, в някакъв канал влиза незаконно отклонен. Всеобщото мнение за рибарите е, че са някакви пенсионери, които стоят и си губят времето с въдица в ръка, но това изобщо не е така, хора, и тепърва ще го видите. Тази риболовна страст обединява хора от различни прослойки на обществото. От най-бедните до най-богатите те намират обща тема и обща страст в риболова, както и различни възрасти. Така че тук ще стане много интересно. Ще следя развитието на събитията. Това, което ви моля, просто споделете този клип, за да стигне до повече хора. По този начин ще помогнете и на мен и на тях. Ако се изчисти язовира, с радост ще ги подкрепя. Ще продам приманки, ще си продам някои от приманките, така че да върнем живота в язовира, след като се изчисти всичката тази утайка. Това е от мен. Този път не беше от най-веселите клипове и не е никак весело, но трябва да пазим природата, а не да ходим да бием хиляди километри, за да ходим да ловим в Гърция и гърците също ни гонят оттам, защото там правим същата смрад и бокуци. Ще оставя линкове долу в коментарите да изгледате пресконференцията и линкове към статиите, за да си ги прочетете подробно, ако ви е станало интересно. Събирайте си бокуците, оставяйте само стъпките си в земята, след като си тръгнете и не забравяйте. Не тровете мечтите си.